Набързо да ви кажа, днеска дойдоха на проверката за пчелина. Да видят дали е ограден, дали има вода. Общо взето за 2 минути фърлиха едно око, казаха тук нямаме работа. И така, чакаме сега удостоверението. Те ще го подадат онлайн към БАПХ. Оттам ще ми зададат удостоверението и ще ми го изпратят по еконта. Така че с регистрацията на пчелина е това. Сега ще фърлим един бърз поглед на пчелите, както ще им фърлим и по една протеинова питка. И след това ще направим фрънка. Така, палиме пушалката и почваме. Взел съм такива Honeybee Pro по 1 кг едната. Ще сложим по една на всяко семейство. Днес сме 13 март, над 20 градуса. Но още няма подходяща паша, така че ще ги подхраним с малко питка. Какво слагаме в пушалката? Аз лично, освен кора от яйца, слагам и малко трици и изсъхнали кори от портокал. Цитруса успокоява пчелите. Мириш на портокал. Ще почнем от този кошер. Тук са на слабичко на 3-4 грамки. Е това семейство. Има нектар. Събират нектар вече някакъв. Пресен. Въпросът е дали има пил. Ако има пил и майка, всичко е наред. Ще ги подхраниме. Питките, които ще им дам, са протеинови и с цел стимулиране на яйцеснасянето. Прашеци има. Нектар някакъв носът. Има ларви. На няколко дни. Тоест има пил. Хубаво. Щом има пил, всичко е наред. Тук има и запечатано пил. Добре. Този ще го бъде. Ето и майката. Добре, минаваме на следващия. Който също трябва да си има пчели. Въпросът е дали ще има пил и майката дали е окей. Ако снася яйца, няма да го мисля, ще е наред. И тук има пчелогонка. Има стара пита да съм сложил, ама тя не е. Т.е. тя е само с стандартна. Няма витамини, няма нищо. Сега ще видим за яйца, за пил и слагаме другата протеинова пита и продължаваме натам. Тук са на 1, 2, 3, 4 рамки. Като тук не съм махнал от миналата година рамката с ентеровия апарат. Просто съм я забравил, но това явно не им пречи да си се развиват. Те около не градат. Тук има още мед, запаси. Добре, няма да видим съседната си ентеровия апарат. Тази е наблъскана с мед. Доста. Добре, мед и прашец и перга има. Търсиме пилото. Има запечатано, има перга, да, има и прясно пило. Добре, ако видим майката, ще е супер. Да, ето я майката, веднага я видях. Има яйца. Тези са на един ден. Добре. Връщаме обратно. Два от... Я тук между другото. Този е доста силен кошер. Има перга. Ето вече тук има открито пило, запечатано пило. Има къде да снася. Пило навсякъде. Цялата рамка е с... Половината е запечатано, другата е прясно пило. Ханемановата решетка. То по-скоро не Ханеманова, ми съм сложил някакъв капак. И има прясно пило. Тук не виждам.
Ето я майката. Не са и проядени крилата, върви си. Добре, преди да направим фрънка, тук набързо трябва да подготвим оранжерията за новия сезон. Пускаме един таймлапс, махаме платишето, изчистваме, събираме мъркучите, прекопаваме набързо, хвърляме малко каменно брашно и е готово за присаждане на разсада, който вече е сложен. Така, почваме. Допълнително сложих едно дърво да подпира отгоре оранжерията, защото беше леко хлътнала с 5 см в центъра, явно от снеговете. Обезопасихме я, вързахме за оранжерията за тези маси, тъй като има много силен вятър, тъй го дава тези дни под оранжево. Леко се повдига и мести. Това, което не видяхте мисла или видяхте непълно вече, сложих отдолу каменно брашно, малко тор и след това полях. Да, може би това не го видяхте. Тук се събират 19 корена домати, 20 корена домати. Като миналата година от 20 корена домати от оранжерията ги бях смятал, съм изкарал към 28 кг. Отвънка пак горе-долу толкова, повече корени бяха, но там беше друга ситуацията. Имаше проблем с капковото, но докато го оправя, и то мина цъфтежа. По-скоро наддаването на плодовете. Така, за тази година взех още един чувал каменно брашно. 16 лева, 20 кг ли бях? 25 кг, което е предостатъчно за отвънка, за всичките лехи. И това е за днеска. Приключваме с градината, пчелите са окей. Ще има мед. И така.
Фрънка остана за другия път. Просто се развали времето, заваля и нямам как да работим в момента навънка. Иначе мисля да го направим набързо и да ви покажа как се сглавя. Но няма значение. Другия път, следващия епизод ще бъде само за Фрънка. Фрънка е предния багажник на кията, ако някой не знае и се чуди какво е това. Тоест, да, има опция да си сложи и багажник отпред. Но, по-важното, подготвил съм ви една изненада за всички вас, т.е. за всички, които са се абонирали за канала. И тази изненада е доста така интересна и е свързана с продукцията от градината. Тази година съм го решил да го направя малко по-различно, да ви направя и вас малко по-съпричастни, но за момента ще кажа само това. По-натам ще ви разясня точно какво имам предвид, каква ми е идеята, но за да участвате в цялата концепция, задължително трябва да сте се абонирали за канала, така че ако не сте, най-добре го направете сега, за да не забравите по-натам и да съжалявате. Така, това е за днеска. Надявам се другия път времето да е по-хубаво и ще се видим тогава.